Зрителите YouTube, зрителите, които ме гледате, аз съм Сейдо. И сега сме в Кибер България. И да. Да започнем, ще сигурно не знам защо. Да започнем с света. Сложим тези неща. Така. Не знам дали ще... Не, също ще няма да правя. Аз съм я снимам. Това мен хотел. Така нещо. Така. И сега се трактирам команда BG. Така трактирам с команда BG. Няма дали може трипен така, ако опитаме това да речем да реком. Не знам, не съм много сигурен. Така. Не знам дали ще няма да е. Да се сетя. Така. Вау. Така. Това ни даде. Сега да въртне на някакви пъти. И тук февруари, който е съответники. Директно ми легове. Ето един ключ. По-малко ги даде. Не знам, защото не е. Главата на Shift. Окей, спечихме някаква главата. Също се сложим, защото не е леки. Не сме леки, да. Едно карно.
Това е Residence PP. Това е Residence PP сервер, ако някой не знае. И дано Shiftmaster гледа този клип, ще бъда много доволен. Искам да... Много съм ти благодарен, че ми даде тези кредита. Не се чак кой знае колко, но... Пак са нещо. Ето. Мога да правя ревю на сервера, не знам. Спомням си графички. Спомням още малко. Погледна. Окей. Само да ви покажа, защото да ви покажа, че не съм хак. Ето options. Не също не знам как да ви покажа, че не съм хак. Но се надявам админа да гледа, или там кой го гледа. Некой да гледа този клип. Ще бъда много благодарен. Това са рейтингите. И да, сега само ще говоря. Така. Shiftmaster. Така. Ще имам по меглето. Абе, написано. Може и на мегла да съм написал. И да, това е. Ето главата на Shift, ранка мега, емока, кит премиум, кит фейвай и 10 така. И да, дано този пич, онъра Shiftmaster, там другите онъри, там SmartQ, Nexi. Абе, тези пичове, дано онъри всички. Дано гледат този клип, ще се радвам много и спомням в чата. Арсет спомням. Така. Богатува. Още един човек да каже Бога. Спираме. Окей, тук е главата на Shift-а. Shift-мастера. И да, това беше всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, можете да слушате и оставите по коментар. До сега с мен ще се следващия клип. Чао!